приятели, аз съм Али. Аз съм Маги. И ние сме един от членовете на Open Rollers. Днес, както сте разбрали от заглавието, чакайте, първо искам да ви кажа нещо, да ви се извиня искрено и аз и Маги, че не качвахме клипове от доста време и затова извинете Просто в края на годината, външни оценявания, защото ако не знаете, ние тази година свършихме 4-ти клас и всякакви тестове, изпити, външни оценявания, научи за този предмет, научи за този предмет, утре ще имате тести и така. Просто нямахме никакво време. Да, точно за това и почнаха после, нали, ваканцията, почивките, нямахме никакво време. На море. И така. Точно за това сега ще ви кажем, че една изненада, която е към клипа, точно разбрали сте. Извинете, и аз си играем с един слан тук. Може ли се? Добре, понеже много от вас ми написаха, че искат да направим Open Rollers и в други градове, понеже ние живеем в София, учим в София. Да, аз ви помолих в миналото видео да пишете. Да. И затова днес избрахме два от градовете, за които имаш най-много гласувания. Да. И това са... Лекичко. Не стигна бюджета за барабани, извинете. Това са Варна И Пловдив! Ей! Така, точните дати ще ви кажем По-късно, през август. някои от следващите видеа. Да. Още не сме решили, но това ще бъде един вид фен среща, но ще ви помолим да си смислите соло танц на летни тесни. Темата е лято, защото е лято. И трябва да е... Трябва да е латно. Лятно, да, трябва да е някакви летни... И отиди да се измиеш. Да, това ще е много хубав концерт, всъщност не концерт, ами състезание. Ще има някаква награда, която още не сме измислили. Но няма да бъде много голяма. Ще има със сигурност трофей и медали. Това е на състезание. Да. Но ще има една по-голяма награда за победителят. Да. Също не знам дали... Какво не знам? Не знаем точните дати, както ви казахме. Не дати, нито пък сме уточнили нещо. Просто знаем, че ще дойдем в тези градове, но кога... Тоест през август ще бъде със сигурност. Да. Но не знам точно кога. Вау. Добре. Следващите... И давайте, моля ви се, идеи за видеа, защото ние сме изчерпани. Честно казано, наистина нямаме никакви идеи. Да, и трябва да ни кажете какво ще ви е интересно и какво искате да гледате. Да, от нас. Да, така. Аз знам, че вие сте писали в минали видеа, че са ви интересни уроците, съветите. Но просто лятото ние не ходим в залата и просто трябва да намерим някъде място, на което да караме, за да ви показваме. Тоест в парка. Лятото, както сме написали в Facebook страницата, ще има Open Rollers, по-рядко обаче, и ще бъде в паркове и в София и така. Не само. Да, както... Когато отидем в градовете, все още не сме сигурни дали ще наемаме помещение или ще караме в паркове. По-скоро ще караме в паркове, защото е хубаво времето. Няма смисъл. Е приятно навън. Да. Така че е по-вероятно. Не знам, напишете ми долу в коментарите какво да правим на състезанията. Ние смятаме така, че ще е по-добре, защото все пак е лято, времето е хубаво, зима започне да се разваля и тогава вече наистина се налага да караме в зали. Да. Така че напишете ми долу в коментарите вие какво смятате да погледам. Да почистим. Сега ще уточним заедно с вас някои неща, докато Маги се върне, че значи, при нас стоят така нещата. Ние сме журито и ние определяме кой ще бъде победител. Разбира се, нашите изгледи са съвсем обективни.
защото нямаме право по приятелство да решаваме кой и какво и така. Така че ще бъдат само обективни мненията, ще гласуват зрителите. Естествено, ви казвам, че можете да поканите родителите си и приятели. Като цяло може да дойде който поискате. Да. Родини, приятели, някакви други човека, който има кънджили роли, може да направи да си участва. Просто най-важното е, ние ще ви кажем малко предварително, за да знаем кои са датите. Аз малко не съм кадър, но ви говоря. Ще ви кажа предварително, за да подготвите страната тези, които ще участвате. Да. Ще ви кажа точните дати. Ще дойдем за около 4 дена, защото от София до Варна е доста пътя и няма смисъл да бием. В Пловдив ще бъдем около 2-3 дена. Да, по-малко, защото... Защото все пак ще има Да. Да, 2 кръга са нашите състезания. Те са... Единият е този, от който ще отпаднат последните двама, за които нашия глас... Добре, нашия глас и на публиката е най-нисък. Те ще отпаднат още на първият кръг. За което съжаляваме. Така искаме още, както сме с София, дори още не знам датите, но тези, които отпаднат, много съжаляваме. Още сега. Общо мнение, много съжаляваме. Просто другия път се постарайте повече и... Не, сигурна съм, че всички ще са много добри, страхотни, но просто винаги ще има някой, който ще е малко по-добър от вас, но не се съсипвайте, ако загубите. Аз никога не съм печелила купа. Винаги съм била с медалче и тя и другата Али имат купи. И само искам да вмъкна нещо, извинявай, май, че те прекъснах. Исках да кажа, че на едното състезание, което ние имахме, беше много субективно мнението на публиката. Те гласуваха за Али, разбира се, от която семейството и приятелите бяха най-много. Да, там бяха и двете братовчета. Да, всички. И в крайна сметка Всички гласуваха за нея. Защото това Беше субективно мнението. Нейният танц не беше с нищо по-добър от нашите. И затова мисля, че не беше честно тя да спечели, защото... Точно за това аз ще ви кажа, че трябва да бъдете максимално, публиката, сега говоря за публиката, трябва да бъдете максимално обективни, да гласувате за този, който ви харесва, не за собственото си дете. И това ще го кажем, че или за дете, или приятел, или роднина, трябва да гласувате, нямате право да гласувате за собствено дете, приятел, роднина или нещо друго. Няма как да не гласувате за приятел, защото ние всички сме приятели. Да, ние всички ще бъдем приятели, ще се запознаем там. И след концертите и състезанията, които са организирани там, ще отделим малко време, за да се видим с вас, ако искате да се снимаме нещо, да се видим. Да се поразходим в парка след състезание. Да се видим. Просто да си поприказваме, защото... И надяваме се да ви бъде интересно все пак. Подготвили сме много неща за вас, забавления и награди. Много искаме да ви благодарим, защото изобщо очаквахме, че за толкова малко време ще станете 500 абоната и повече. 500 абоната, не можем наистина да повярваме. Да. Просто това е една мечта за нас. Много ви благодарим. Следваща цел 1000 абоната. Ще се... 1000 абоната. Ще направим някакъв giveaway, който ще ви хареса. Със сигурност. Да. Защото ще е свързан с кънките. Разбира се. Може да е giveaway, ще е или нещо, което ние ще ви подарим, или ще е нещо, което вие ще поискате. Тоест, вие долу в коментарите, ако спечелите, ще ни напишете. Може да на следващи видеа. Да. На това. Може да поискате както нещо материално, като възглавничка, всичко, както и някакво видео, което да направим специално.
някаква тема, която на вас ви харесва. Но това е по-малки подарък, така че не мисля, че ще ви е много приятно. Все пак, не знам, вие ще прецените какво да поискате, но малко повече информация за giveaway-а. Друг път. Да, Още някое друго клипче. Когато станем 1000 абоната, тогава ще има giveaway. И още нещо искам да ви благодаря, че продължавате да ни подкрепяте с коментарите, с хубавите мнения за нас. Естествено, няма как без хейт. Да. Това е една неизбежна част от снимането на видеа. Ние няма да се сърдим на никой. Естествено, не е приятно на никого, когато го хейтват. Но няма как да го избегнем. Няма как да го избегнем, няма да се сърдим на никого. Но молим ви, ако наистина не харесва нашите видеа, просто да не ги гледате. Да. Вместо да... Преди да започнем с този канал, нямахме представа какво е това някой да те хейтва и самите ние писахме малко по-лоши коментари. Да. Но откакто разбрахме какво, наистина вече няма такова нещо като лош коментар писан от нас, защото просто знаем вече какво е чувството. Да, и няма смисъл да се пишат, защото така първо помагате на човека, за да стане по-добър. Той ще се мотивира. Да. Освен това, има една поговорка, когато получиш хейтери, означава, че вече си станал известен, което е супер. И знаем, че хейта, както казахме вече, може да се повторим, е неизбежна част, но просто няма как. Хейтете си на воля, ние не ви слушаме, така че... Да. Четем всички коментари, някои от които по-приятни, но ако хейта ви прави щастливи, хейтете на воля. Да, няма да се сърдим на никого. Да. Това беше от нас. Малко се отклонихме от темата, така е, но разбрали сте заглавието, че... Разбрали сте вече от нашите видеа, че ние сме шантови хора и говорим за каквото се сетим. Аз не спирам да бъдя. От една годишна възраст говори, не спира. Така. И сега само долу в коментарите да не пишете вие от една годишна възраст ли се познавате. Не. Задавайте ни въпроси, защото лично на мен много ми се снима видео Q&A. И на мен втора част. Така че можете да ни задавате въпроси, каквито искаме. Не се сърдете, ако не ви отговаряме, просто ще ви отговаряме в видеото. Да. Да, ще направим видео, когато съберем около 10 въпроса, за да имаме какво да отговаряме. Ако направим видео за 2 въпроса, 3, няма смисъл. Обещаваме ще ви се реваншираме с доста видеа в следващите седмици. Ще имам много по-често клипчета. Да, но да не спрете да ни следвате. От толкова много видеа може да не смогнете, ама окей. Това беше от нас. Ай, чао!